Здравейте, аз съм от България. Мариан се казвам. Дойдох при доктор Мерич преди 15 месеца да ми направи операция на стомаха. Отслабнах от 150 кг, станах 100 кг. Отново се доверих на доктор Мерич за другите ми операции. Де-факто, хранене на корем и липосукция. Екип на Морсалина. Екипа е високо ниво, качествени доктори и изцяло съм много доволен за сега от всичко. Чакайте новата ми визия, ще изглеждам добре, доверих се на доктор Мерич и обичам целия екип на доктор Мерич.